Твоята милост е вечна. Боже, любов си, Твоята милост е вечна.
Ти си добър. О, да, Господи, ти си добър. Ти си добър тази сутрин и ние те хвалим, Боже мой, защото ти си добър. Защото ти си чудесен, защото ти си прекрасен. И тази сутрин аз зная, Боже мой, че ти си тук и си готов да разчупваш. Представи, Господи, готов си да ни насърчаваш, защото твоето сърце е голямо, Боже. И тази сутрин ние сме се събрали в едно сърце, Господи. В сърцето на Исус Христос. О, Господи, благодаря ти, Боже, че ние сме в твоето сърце. О, Господи, толкова е чудесно да те хвалим, брати и сестри, в единомислие. Ние пееме хора от целия свят. И аз зная, че тази сутрин има хора от целия свят, Боже, в нашето събрание. Наистина сме заедно и те хвалим, защото ти заслужаваш. Защото ти си велик, защото ти си чудесен.
Sim.
дадем слава! Нека му дадем слава! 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 Просто се моли на Бога! Той ще е твой крях! Слава! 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 Ей, благодарим, благодарим! Кажем на Исус, че Той е нашия Бог. Той е нашия Бог. Той е този, на който ние разчитаме. Той е този, в който ние живеем. Той е този, в който ние съществуваме. Той е този, на който ние можем да му дадем слава. Нека да му дадем слава и да търсим лицето му. Бог е чудесен, Неговото присъствие, Неговата благодат и Неговата любов ни водят. Неговата мъдрост ни дава възможност да продължим напред. Колкото аз вярва, че са поканени на сватбата. Сватбата е преобраз на радостта, щастието и благодата, мира, който хората намират в Бога. Библията ни казва, че имаше поканени, които не дойдоха, тогава се поканиха други хора и тогава те се поканиха бързо, събраха се наляво надясно. Върни се към човека от теб и му кажи, аз съм щастлив, че съм заедно с тебе на това радостно място. Слава да бъде на Бога, слава да бъде на Бога. Слава на Бога! Нека да му дадем аплодисменти, нека му дадем слава, защото Той заслужава. Тази сутрин ние вярваме, че Святия Дух е тук, за да ни даде бъдеще и надежда, да ни укрили, да ни насърчи. Можем да седнем за малко, за да кажем нашите съобщения и нашите неща, които правим. Слава да бъде на Бога! Колко от вас не бяха в петък на богослужението, може само да съжалявате, ако не сте били в петък на богослужението. Колко от вас не бяха на поне едно богослужение вчера? Не бяха. Вау, малко хора. Браво! Така че всички сте в час, всички сте в ритъма на тази първа конференция на Свободни евангелски 50-ни църкви и на нашата църква. Благодарим на Бога за това, което Той прави. Той ни издига на едно ново ниво, за което лично аз като пастир се подготвям, може би последните 3 години. И ние благодарим на Бога за това, че трудът ни в Господа не е напразен. Може би изглежда странно отстрани какво ни мотивира. Може би когато хората ни гледат отстрани си казват, абе какво точно ни мотивира? Къде е далаверата? Къде е нещото, което ги кара да се движат? Слава да бъде на Бога, че нещото, което ни кара да се движим е Божията любов. Това не е религията на детите ни, това е моята вяра в Христос днес. И това е съвършено различно от всичко това, което светът си представя около нас, съвършено различно от народопсихологията на нашия народ, но ние вярваме, че носим светлина сред народа си и затова няма да спрем да разпалваме огъня на светлината. Вярваме ли, че сам ли съм в това? Ако ти си готов да разпалваш огъня на светлината в тази нация, просто дай слава на Бога тази сутрин. Просто дай слава на Бога. И светлината е светлина, без значение какъв е нейния интензитет, но ние благодарим на Бога, че огънят се разпалва. И тази сутрин, само след малко, пастор Марк Рамзи ще проповядва Божието Слово. Не е ли чудесно, той е пропътувал 30 часа в самолет, за да дойде тук, да слуша Божието Слово, да служи с Божието Слово. И ние благодарим на Бога. Благодарим на Бога. Той сподели някои лични неща от своя живот вчера и вие разбирате каква е цената, която той е платил, за да бъде тук, за да стигне на това ниво, на което е. И слава да бъде на Бога за това.
Слава да бъде на Бога за това, че лидерите сме тези, които също растем в Божията слава, така както всеки един християнин го прави, защото на първо място ние сме християни. Благодарим на Бога за растежа. Обърни се към човека от теб и му кажи, растежът ти предстои. Разширяването ти предстои. Разширяването ти идва. Когато се събуди сутрин, о, благодарим ти, Исус. Тази сутрин, когато се събудих, чух пианото да свири. В една доста, според моето скромно музикално мнение, синхронизирана мелодия. Спорна тоналност. Моля? Спорна тоналност. Тогава аз отидох до стаята на пианото и видях, че Елисавета свири. Вече научила чупките и как да мърда пръстите, защото аз до там съм стигнал в уроците по пиано. Знам как се прехвърлят пръстите, те стават все по-дебели и по-къси, така че вече надали ще мога да ги прехвърлям. Бог се радва на твоя растеж. Просто стоях до открехнатата врата и се радвах на растежа ти. Ела в сряда вечер, в 6 часа и половина, другата неделя в 10 часа, за да продължи растежа ти. За да продължи растежа ти, за да продължи да израстваш. Бъди част от тази църква, за да продължиш да израстваш, за да продължиш да израстваш. Тази сутрин ние също пристъпваме към един растеж. След малко ще ръкоположим едно семейство в пастирско служение. Ръководителите на Евангелска 50-на църква Хисар. Този човек е минал един дълъг път. Преди 4 години, когато започнах да работя с Петко, ме срещнаха много хора и ми казаха: Петко, ма ти знаеш ли? Викам, не знам. Не знам миналото, виждам настоящето. Защото така ме учи моя Бог. Моя Бог ме учи, че забравя миналото. И аз имам къса памет за миналото. Но имам големи мечти за бъдещето. И работя върху настоящето. И тогава извиках Петко. И му казах: Петко, я ми разкажи, моля те, за да не изглеждам изненадан. Интересен живот. Не е ли чудесно да имаш интересен живот? Колко е глупаво да имаш скучен живот? Колко е глупаво да имаш скучен живот? Искам да те попитам, какъв човек искаш да те води? Скучен или интересен? Колко от вас искат пасторите им, лидерите им да са интересни, благословени, живи? Не като живи. Колко от вас искат да дойдат при мен, да знаят, че от първа ръка ще им кажа как точно да минат през това, което минават, и да им кажа: аз вече съм минал оттам, и ти казвам как и ти да минеш. Петко е такъв човек. Никога няма да забравя катастрофата, която си ми разказал. Как се държал сина си, почти умираш в ръцете си. И как Бог ти е връщал обратно към себе си чрез болката. Там в чуждата страна, в Австрия, как си видял как той се блъска в стената с 160 км в час. Какво да кажем за майченото сърце? Как си стоял там до леглото му и си се молил? Злите езици, мрънкачите, клеветниците, мръсниците, защото когато клеветиш някой Божий ангел, е мръсно. Не че обиждам хората, просто квалифицирам греха, дефинирам греха. Не са видели тези сълзи. Не са се докоснали до тази болка на промяната. И тази сутрин за мен е велика чест да делегирам в пастирско служение
заедно с пастор Марк и пастор Джордж и пастор Данчо, семейството на брат Петко и сестра Ангелинка Гешеви. Вие направихте една невероятна работа в Хисар и продължавате да правите. Служението ви е потвърдено. Не само с купуването на сградата и последните неща, които се случиха, но и с спасените души, с лидерството, което правите, с сърцето, което имате за хората. И за мен е велика чест да ти поканя пастор Петко и сестра Ангелинка. Скъпи пастори, бихте ли дошли и ви? Да поведете тук. И аз ще предам цялото останало действие на пастор Марк като главен пастор на всички City Point църкви в света. Нека да протегнем ръцете си към тях. Господи Исусе, благодарим Ти за тази двойка. Господи, ние вярваме, че точно сега ние ги поставяме в Твое служение. Ние ги представяме за великата работа, която им предстои. Ние ги помазваме чрез силата на Святия Дух да извършат Твоите цели и планове за това поколение и за църквата. Ние ги изпращаме в мисионерското поле, те да бъдат Твоята светлина в един изгубен свят, те да издигнат велики хора и да създадат ученици, които ще променят това поколение. Днес ги изпращаме с нашите благословения, с нашата власт и с Твоето помазание да извършат това, което си ги призвал да извършат. В името на Исус ние се съгласяваме и казваме Амин и Амин. Нека се радваме днес за това, което Бог прави. Алелуя! God's great blessing on you. И с авторитета даден ми от Библията и властите в страната, ние ви прогласяваме за пастори на Божия народ, да тичате и да не се уморите, да ходите и да не отслабнете и да намирате почет. Предизвикам всички хора от Хисар, показвайте почет на пастира си, отдавайте му двойна почет, правете го участник във всичките си блага, защото той ви учи. И не на последно място, така се отнасяте към Него, че да ви служи с усмивка. Защото когато не ви служи с усмивка, не е полезно за вас. Бог да ви благославя. Обичаме ви. Обичаме ви. И смените за нашите приятели. Само още една нужда преди да пеем тази песен. Това е сестра. Откъде си ти? За първи път ли идвате на църквата? Вярвате ли в Бога? Слава на Бога! Обстоятелства трябва да се променят и обикновено такива събития се ги променят. Нека протегнем ръка за тази жена, която е дошла с нужда и любов за промяна в ситуацията, в която се намира. Отдавна не идва в евангелска църква и днес е дошла да търси подкрепата на Бога в една смъртна ситуация. Отче, ние извикаме освобождение в името на Исуса. Ние извикаме едно абсолютно изцеление, свобода. Докосни този човек, предай вяра на нашата сестра, научи от тази ситуация, издигни я. Нека да придобие мъдрост, като разбере, че е смъртна. Притчи казват, Еклесиаст казват, Господи, така ме научи да броят дните си, че да придобие мъдрост. Притчи, и затова те моля, нека тя да придобие мъдрост от тази ситуация
Извикаме, дай шанс на този човек в името на Исуса. Амин. Бог да ти благослови, сестра. Бог да ти благослови. Бог вижда тези сълзи и твоята любов. И нека да се радваме в Господа. Нека да отдадем слава на живия Бог, да се изправим. Защото не е ли чудесно, че тогава, когато няма изход, ние сме тук, за да намерим изход в Господа. Нека да му дадем слава. Можем да седнем, само една минута ще отнема, защото запазих за неделя сутрин да кажа това, което ще кажа сега. Когато един човек стане пастор от младите си години и има изгарящо желание за спасяването на душите, той прави всичко възможно, за да може душите да се спасяват. И ние с Тонито сме вървяли дълго време, давайки всичко от себе си, за да спасяваме човешки души. Но от живота научих, че трябва да се развиваш, за да постигаш по-добри и по-добри резултати. Може би е вродено в нас, Тони, да търсим винаги по-добрите резултати. И при 4 години аз осъзнах, че трябва да направим някаква промяна, ако искаме по-добри резултати. И търсих начин, учител, някой. Защото не е срамно да поискаш помощ и не е срамно да поискаш някой да те научи. Не е срамно да кажеш, не мога да се справя с това нещо и търся начин да бъда научен. Да намеря изход. Ако не знаете как се прави нещо, поискайте помощ от някой, който знае как да го направи. И аз и Тони знаем как се прави църква до 300-400 човека, до 100 човека, 200 човека. Но ние имаме големи мечти за България и големи мечти за Пловдив, големи мечти за София, дай Боже. И благодаря на Бога, че когато преди една година в Ривърс кафе
имахме среща с Марк. И аз му казах, Марк, би ли ми позволил да вървим заедно и да ме учиш? Той прие това. Така че искам да приветствам, да се изправим и да приветстваме силно. Моя учител, човекът, който ни учи как да правим нещата, един прекрасен приятел, който стои до нас, пастор Марк Рамзи. Thank you, Pastor. Let's honor Pastor Bojida and Tony and their lovely family. Нека да покажем нашата радост, че пастор Божидар и Тони са тук между нас, да ги почетем. Прекрасни хора. Прекрасни хора. Хайде, лидери, покажете им, че ги обичате. God bless. You can be seated. Бог да ви благослови, можем да седнем. So excited to be with you. Толкова се радвам да бъда с вас днес. It's great to have a past. Прекрасно да имаш минало. But it's better to have a future. Но е по-добре да имаш бъдеще. And I, when I come back here, когато се върна тук, in the years to come, в следващите години, I pray your church will be so big. Моля се вашата църква да бъде толкова голяма. We'll have an 8:30 service, a 10:30 service and a 12:30 service. Че да имате богослужение в 8:30, в 10:30 и в 12:30. Because the kingdom of God is for all people, not just for some. Защото Божието царство е за всички хора, не само за някои. Мечтата на Бог е всички да бъдат спасени и да отидат на небето. And now that we're together as City Point Church, и сега като сме заедно в City Point, we believe that the future is going to be brighter and better here in Bulgaria and back in Australia. Вярваме, че бъдещето ще бъде по-добро и по-красиво тук в България и в Австралия. Last week you heard from our pastor George, one Australian, and this week you're hearing from another Australian. Миналата седмица слушахте слово от пастор Джордж, един австралиец, тази седмица от друг австралиец. Is this okay? Това окей ли е с вас? Да. That's all you got to say. Da. Да, всички така казват. The book of Mark, chapter 16, verse 17. В Евангелието от Марк. I love the book of Mark because it's my name. 16 глава, 17 стих. Обичам тази книга, защото и моето име е Марк. The book of Mark, chapter 16, verse 17. Jesus said these words. Марк 16, 17 стих. And these signs will follow those who believe. И тези знамения ще следват вярващите. And these signs shall follow those who believe. И тези знамения ще придружават вярващите. Do you realize that what you believe, the signs of that believing follow you? Осъзнавате ли, че това, в което вярвате, знаменията на тази ваша вяра ви следват? I can tell you what you believe by not by what you say, but the signs that are around your life. И мога да разбера това, в което вярвате, не по думите ви, но по знаменията, които са в живота ви. You can tell what you really believe by looking around you and seeing what signs are following you. И вие самите може дори да разберете това, в което вярвате, като виждате знаменията около вас, които ви следват в живота. Because it's a true statement to say that you don't get what you want in life, you get what you believe in life. Но е истина това, че не това, което искаме, получаваме в живота, а получаваме това, за което вярваме. Много хора искат много неща, но истината е, че не винаги получаваме това, което искаме, а получаваме това, което вярваме. So to change the world around you, you've got to change your believing. Така че, за да промениш света около теб, трябва да промениш вярата си, това, в което вярваш. And you know when you've changed your believing because the signs around you change. И ще разпознаеш кога си успява да промениш това, в което вярваш, като видиш знаменията около тебе да се променят. Right believing, right signs. Правилна вяра, правилни знамения. Така че днес аз искам да ви говоря за силата на щедростта. We understand that we can fight the devil through prayer and through fasting. Ние разбираме, че можем да се борим с дявола чрез молитва и чрез пост. But we forget the powerful weapon of pushing back darkness through our generosity, our giving. Но забравяме едно могъщо оръжие, чрез което можем да изтласкваме тъмнината, и това е нашата щедрост, нашето даване. Generosity is one of God's great pathways to blessing, influence and increase.
Щедростта е един от невероятните пътища, по които Бог може да донесе израстване и благословение. Ако вие искате да изгоните дявола от вашето семейство и от вашия живот, тогава станете един щедър човек. Откъде знам това? Защото Библията казва следното. God so loved the world that he gave his only begotten son. Бог толкова възлюби света, че Той даде Своят единороден Син. Начинът, по който Той унищожи Сатана, беше като даде Своят единороден Син да отиде на кръста. Именно Божието невероятна щедрост беше причината да се отблъсне тъмнината и да изработи спасението ни. И искам да ви кажа, че един от най-добрите начини, по които да отблъснете светлината, тъмнината от живота си, е да бъдете щедър човек. Ако ние ще бъдем светлина на света, то тогава ние трябва да отразяваме Божиите пътища. And God is a generous God. А Бог е щедър Бог. God is generous to the very core of his heart. Бог е щедър в самата си, в самото си естество. God is generosity and he has generosity. Той е самата щедрост и Той има щедрост. Do you realize that why you got up this morning and the world was still here is because of God's generosity. Дали осъзнаваме, че причината да се събудим въобще тази сутрин и да видим света, че още тук, е Божията щедрост? In the book of Psalm 51 verse 12. В Псалом 51, 12 стих. It says this: Restore to me the joy of your salvation. Се казва следното нещо. And uphold me by your generous spirit. Възстанови, sorry, which verse? Restore me to the joy of your salvation. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващият дух, нека ме подкрепи. In other words, God upholds us by his generous spirit. С други думи, Бог ни подкрепя чрез своя щедър дух. It's not science that holds the universe in place, it's God's generosity. Не някакви чудеса държат нашата вселена, но е Божията щедрост. If God withdrew his generosity, all of the universe would implode. Ако Бог прекрати своята щедрост, тогава в един миг цялата вселена ще се разпадне. Причината, поради която ние днес дишаме, е защото Бог е един щедър Бог. Ако Бог оттегли щедростта си, всичко ще се прекрати. Трябва да сме щастливи за това, че Бог днес има една щедрост за нас. Not only did he give Jesus, but he gave us life abundant. Не само ни даде Исус, но също така ни даде един изобилен живот. Ще забележите, че Бог не е ограничен в живота, но Той дава един вечен живот. Той не ни предлага един елементарен, ограничен живот, но ни предлага един изобилен живот. Библията не го нарича Ел Скапар, а го нарича Ел Шадай, изобилен Бог. God is a generous God. Защото Бог е щедър Бог. The first miracle Jesus does on the earth. Първото чудо, което Исус извърши на земята, was not a healing ministry, a healing miracle. Не беше чудо на изцеление. It wasn't a deliverance miracle. Не беше чудо на освобождение. Jesus comes and the first thing he does is a generosity miracle. Исус идва и първото нещо, което направи, първото чудо беше чудо на щедрост. Спомняте си, нали, той отиде на сватбата на свой приятел и там им свърши виното. And here he is, he's about to present himself as the Messiah, the savior of the world, and he does not a healing miracle, but a generosity miracle. И ето момента, в който ще представи себе си като Месията, Спасителя на света, и това, което прави, е едно чудо на щедрост. Before he wanted the world to see him as a healing God, he wanted them to see him as a generous God. Преди света да го види като един Бог на изцеление, той искаше да го разпознаят като един щедър Бог. His friend's wedding is so excited, it's very happy, it's a big party going on. И по време на сватбата на неговия приятел всички бяха толкова щастливи, развълнувани, голямо парти беше. And they run out of wine, so they come to Jesus. Но изведнъж им свършва виното и отиват при Исус. Jesus, all we have left is water, we need more wine. Can you help us?
И казват: Исусе, всичко, което ни остана е вода, обаче имаме нужда от повече вино. Можеш ли да ни помогнеш? And they bring the water to Jesus, he prays over it. И донасят водата при Исус, той се моли за водата. And the water doesn't just turn into wine, it turns into the best wine. И водата не просто се превръща в някакво вино, но в най-доброто вино. You see, it was a generosity miracle. Защото това беше едно чудо на щедрост. Now we don't know what happened in the end, but I believe this. Не знам какво се случи накрая, но смятам, че е станало следното. I believe there was so much of that good wine left at the end of the party. Смятам, че имало толкова много от това прекрасно вино останало в края на сватбата. That the new married couple sold it and bought their first house. Че тази двойка, която се ожениха, най-вероятно са го продали и са си купили къща с него. It was a generosity miracle. Защото това беше едно чудо на щедрост. And again, there is a meeting with Jesus. There is 5,000 men plus women and children with no food. И отново виждаме една ситуация, в която хората бяха дошли да слушат Исус, хиляди мъже и жени, но нямаше храна. And all he has is a little bit of bread and a couple of fish. И всичко, което имаха, беше малко хляб и няколко рибки. He can't help himself. He's a generous God. Но той нямаше как да пропусне това. Той е един щедър Бог. He says, bring that little bit of fish and that loaf of bread to me, and he prays it and blesses it, and he sends it out, and it feeds the 5,000 people. И той им каза: донесете тези хлябове и риби, и той като ги взе, моли се за тях, благослови ги, и с това чудо успя да нахрани 5,000 души. I don't know about you, but imagine being the disciple that was given the one little bit of fish and said, go and feed all those people. Не знам как бихте се почувствали, ако бяхте един от учениците, дават ви там малко рибка и ви казват: иди сега нахрани 5000 човека. I'd be feeling a little bit embarrassed. Аз ще се чувствам малко така смутен. The first few people, and that's no more left for anybody. Като дам на първите няколко човека, и повече няма да има за никой друг. So he closes his eyes and puts his hands out. Така че той сигурно си затваря очите, дава ръка напред. And people keep picking and taking and taking more. Хората взимат ли, взимат и повече, взимат още. He finally opens his eyes up and he's dragging a whale along. И накрая изведнъж отваря очите си и мъкне след себе си пълен кош. And everybody gets fed. И тогава всички бяха нахранени. And not only does everybody get fed, there's 12 basketfuls of food left. И не само, че всички бяха нахранени, ами имаше 12 кошници пълни с кашеи. He can't help himself. Исус просто няма как God is more да не направи than това чудо, защото Той е повече от достатъчен. Every disciple can take a basket full of food home now. И така всеки един от учениците можеше да вземе цяла кошница пълна с кашеи от дома. He's generous to the core. Защото Той е щедър в... I believe great Christianity is characterized by great generosity. Дълбочината на сърцето си. Вярвам, че великото християнство се характеризира и от едно велико, на велика щедрост. It will keep the devil away from your family, your business and your life. Това ще държи дявола далеч от вашето семейство, от вашият бизнес, от вашия живот. In the book of Isaiah, chapter 32, verse 8. В книгата на Исаия, 43 глава, 8 стих. This is one of my favorite scriptures in the Bible. Това е един от любимите ми стихове в Библията. It says, but a generous man devises generous plans. Казва се, че един щедър човек планува своите щедри планове. And by his generosity he shall stand. И чрез своята щедрост той ще стои. In other words, the devil will have no power over him because he will stand. С други думи, дявола няма да може да има сила над него. Той ще устои. Through his generosity, the things that come against him in his life won't overcome him because by his generosity he will stand. Чрез щедростта му всички тези неща, които идват срещу него в живота му, той ще успее да се справи чрез тях, защото чрез щедростта си ще устои. But it says a generous man thinks about being generous. They devise generous plans. Но също така се казва, че щедрият човек мисли за това как да бъде щедър, прави планове за това как да бъде щедър. They're not moved by just an emotion and a sad story. They have a generous heart and are already thinking every day how they can be generous. Те не са просто движени от някакви емоции, нали, като видиш някой човек да му помогнеш, но всеки ден той е движен от своите мисли за това как да покаже щедрост. I have a very good friend. He's now very, very rich. Аз имам един много добър приятел, който в момента е много, много богат. But he didn't start by being rich, he was very quite poor. Но той не е започнал с това да бъде богат, всъщност беше доста беден. But he believed this scripture. Но вярваше в тези стихове. And he started thinking about how to be generous. И започна да мисли за това как да бъде щедър. And as he became more generous and more generous, his giving went up and up and up.
И докато ставаше все по-щедър и все по-щедър, даването му се увеличаваше повече и повече. He's a very good friend, but he goes to another church, not my church, another church in another city. Той е мой много добър приятел, но ходи в една друга църква, не моя църква, в друг град. And this year he wrote out a check for 1 million Australian dollars and gave it to his church. И тази година той написа чек за 1 милион австралийски долари и го дари на църквата си. Is that a lot of money? Не е ли това много пари? 1 million Australian. I keep trying to get him to come to my church. Опитвам се постоянно да го накарам да идва в моята църква. But he won't come. Но няма да дойде. But he didn't start like that. He's in his years he started to think, how can I be generous? Но той не е започнал от това състояние. В началото той е започнал с мисленето, как мога да бъда щедър. And generosity is not about just money. И щедростта не е свързана само с парите. You can be generous by smiling at people. Може да си щедър дори просто като се усмихваш на хората. You can be generous by encouraging people. Може да си щедър като насърчаваш хората. You can be a helping hand and be somebody's answer by blessing them. Може да си просто ръка в нужда, която помага на някой или благословение за човека. You can be generous and serving in the house of God. Може да си щедър като служиш в Божия дом. And the giving with our finances, it's an attitude on the inside. И давайки, разбира се, и финансите ни, защото това е отношение вътре в сърцето ни. Generosity doesn't start as an action, it starts as a belief. Защото щедростта не започва като действие, то започва като една наша вяра. Generosity is the believing that I can make a difference and I can be a blessing to somebody else. Началото на щедростта е когато ти вярваш, че можеш да промениш света за по-добро и да помогнеш на някой друг в живота му. And there's always an opportunity to be generous. There's always a need somewhere somehow. И винаги има възможности да покажеш щедрост. Винаги има някъде някаква нужда, която да задоволиш. The question is, are we planned? Have we thought about how we're going to be generous? Въпросът е дали сме планирали, дали знаем как можем да бъдем щедри. I always carry extra money in my wallet just so I can give it away. It's not for me, it's that I may give it away to somebody. Аз винаги нося допълнително пари в портфела си, просто за да мога да ги дам на някой. Те не са за мен да ги харча, а са приготвени за да благословя някой. Because I'm thinking of how I can be generous. A generous man devises generous plans. Защото си мисля как мога да бъда щедър. Казва се, че щедрият човек прави планове да бъде щедър. One day I was waiting in a bank and a lady came in and she was crying. Един ден чаках в една банка и дойде една жена и тя плачеше. And I was listening her talk to the bank people and her car had run out of petrol. И слушах как тя говореше с хората от банката, нейната кола беше извършила горивото. And she was stuck right there. She had no money. И беше буквално замръзена на това място, защото нямаше никакви пари. So she thought maybe the bank would give her some. И се надяваше, че банката ще й даде някакви пари. It didn't work. Но не стана. The bank didn't give her any money. Банката ни даде никакви пари. But I heard her talking and I said, "Look, I can help you. I'll give you some money." Но аз се чух да говори с тях и казах: "Виж, аз мога да ти помогна, ще ти дам някакви пари." Why? Because I'd already thought about how I could be generous today. Защо? Защото вече бях помислил как мога да бъда щедър през този ден. And I said, "I'll give you $50 so you can go home." И казах: "Ето, ще ти дам $50, за да можеш да се прибереш вкъщи." And at first she got so excited. "Thank you, thank you, thank you." И първоначално тя така се развълнува и викаше: "Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти." And then she said, "No, I can't take it from you." Но после ми каза: "О, не, не, не мога да ги взема от теб." And I said, "Why not?" And she says, "Well, I want to borrow it from you. I want to make a loan. I want to give it back to you later." И тя ми каза: "Ами, защото не ми е удобно, искам да ги взема от тебе като заем, за да мога да ти го върна по-късно." And I said, "No, I don't want to lend it to you, I want to give it to you." Тогава аз си казах: "Ами не, аз не искам да ти ги дам като заем, искам да ти ги даря." I won't take it unless you lend it to me. И тя каза: "Няма да ги взема, освен ако не ми ги дадеш като заем." Now we're having a big fight in the bank. И така ние се карахме в банката. Because I want to give it to her. Защото исках да ги дам просто. And she said, "I will pay it back." Но тя казваше: "Аз ще ти ги платя обратно." So I gave her the money. И така си дадох парите. She was so happy. Тя беше толкова щастлива. This was 2 years ago. Това беше преди 2 години. She never paid it back. И тя никога не ми ги върна. Generosity is an attitude. Щедростта е отношение. It's thought about. Това е нещо, което трябва да мислим за него. You're thinking about how you can be generous, how you can help somebody. Трябва да мислим за това как можем да бъдем щедри, как можем да помогнем на някой. Generous people pray generously. И щедрите хора се молят щедро. Generous people worship generously. Щедрите хора се покланят щедро.
Generous people encourage people generously. Щедрите хора насърчават хората щедро. A generous crowd responds to great preaching with cheers. И една щедра, едно щедро събрание отговаря на доброто проповядване с амин и с пляскане. Oh, a generous crowd. Wow, една щедра, едно щедро събрание. Today I want to look at two major characteristics of a generous spirit. Днес искам да разгледам две основни характеристики на щедрия дух. Generous people are always optimists. Щедрите хора винаги са оптимисти. They're faith people. Те са хора на вярата. They see possibility in new beginnings. Те виждат възможности и ново начало навсякъде. They don't see impossibility and end, they see new and beginnings. Те не виждат невъзможности и край, те виждат възможности и ново начало. Generous people are not discouraged by problems or challenges. Щедрите хора не са обезкуражени от проблеми или предизвикателства. И те не виждат тези предизвикателства като стени, те ги виждат като стълби към нещо по-високо. Winston Churchill, the great prime minister of England during the Second World War, said this. Уинстън Чърчил, един от най-великите министър-председатели на Англия по времето на Втората световна война, казал следното. He said, you make a living by what you get. Той е казал, ти ще живееш от това, което получаваш, но живота ти е определен от това, което даваш. Това е един невероятен и щедър дух. My favorite story about Winston Churchill is when he was at a meeting and a woman came up to him and said this. Една от любимите ми истории за Уинстън Чърчил е когато той е бил на едно събрание, идва една жена. This woman didn't like him at all. She hated him. И тази жена въобще не го харесваше, направо го е мразила. She said, "Mr. Churchill, if I was your wife, I would put poison in your tea." И тя му казва, господин Чърчил, ако ви бях съпруга, ще я да сложа отрова в чая ви. And he responded, he said, "Madam, if I was your husband, I would drink it." И той е казал, госпожо, ако аз бях вашия съпруг, сигурно щях да го изпия. Generous people are optimists. Защото щедрите хора са оптимисти. They have the ability to rejoice in what they have rather than complain about what they don't have. И те имат това, тази дарба да се радват на това, което имат, вместо да се оплакват за това, което нямат. Because a generous spirit knows that whatever they have is already enough if they use it to take them into their future. Защото един човек със щедър дух знае, че това, което вече има, е напълно достатъчно, за да го премести в бъдещето му с Бог. Look what 2 Peter chapter 1 verse 3 says. И това, което 2 Петрово 1 глава 3 стих казва. As his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness. Понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и благочестието. His divine power is not going to give you, he's already given you everything you need for godliness and life. Неговата божествена сила няма да ни даде в бъдеще, тя вече ви е дала всичко, което ви е нужно за благочестието. It might be not all that you want, but it's all that you need if you use it well. Може би не е всичко, което искате, но е всичко, от което се нуждаете, ако я използвате правилно. It might seem a little to you, but it's enough for you to prosper if you do it God's way. Може би ви изглежда малко, но всъщност е достатъчно, за да просперирате, ако вървите по Божия път. Generous people see what they have and they know if they use it well, God will bless and increase it. Щедрите хора виждат това, което имат и знаят, че ако го използват добре, Бог ще ги благославя и ще го направи това да расте. I've been a Christian a long time now. Аз съм християнин от доста време вече. I've been giving to the kingdom of God for a long time now. И съм давал в Божието царство много време. I've been generous to people in Australia and all over the world for a long time now. Бил съм щедър с хора в Австралия и по целия свят вече доста време. And I want to tell you in the front of God today that your generosity will never make you poorer. И искам да ви кажа, пред Бога ви го казвам днес, вашата щедрост никога няма да ви направи по-бедни. Many people aren't generous because they're scared they'll have less. Много хора не са щедри, защото се притесняват, че така ще имат по-малко. But the word of God says totally different to that. It says as you give, you will be blessed in Jesus' name. Но Библията ни казва нещо точно обратното. Казва се, че ако даваме, ще бъдем благословени в името на Исус. You'll be poorer by using your money badly and not having self-control.
Ти ще станеш по-беден, ако използваш неправилно парите си и имаш липса на самоконтрол. But you will be made richer if generosity is your heart. Но ще станеш по-богат, ако щедростта е в сърцето ти. Generous people are always looking and seeing God opportunities to give to. Щедрите хора винаги се оглеждат и търсят възможности, в които да дадат на Бог. And you see what you look for in life, isn't that true? Sorry. You see what you look for. И вие успявате да видите това, което търсите да видите в живота, нали така? If you like coffee shops, you look for them and you see them. Ако обичате да ходите на кафе, търсите ги и ги намирате. If you're a girl, you look for shoe shops and you see them. Ако си момиче, търсиш магазин за обувки и го намираш. Because they're everywhere. Защото са навсякъде. You see them because it's important to you. Виждаш ги, защото са важни за теб. If generosity is important to you, you see opportunities to be generous. Ако щедростта е важна за теб, тогава ти виждаш възможностите, в които да я покажеш. Generous people believe, so they look and find opportunity. They see possibilities. Щедрите хора вярват, затова те търсят възможностите, в които да покажат щедростта си. The second characteristic of a generous spirit is this. Втората характеристика на един щедър дух е следната. Generosity sees beyond themselves and always looks for others. Щедростта вижда отвъд себе си и винаги търси другите. It sees others, possibilities, sees the future. Вижда другите, вижда възможностите, вижда бъдещето. And because of this, generosity invests in both to other people and to the future. И поради тази причина щедростта инвестира в другите и в бъдещето. Generous people know that what they give is never lost. Щедрите хора знаят, че това, което дават, никога не е изгубено. It just leaves their present, but ends up in their future multiplied. Защото то всъщност напуска тяхното настояще, но се връща в бъдещето им преумножено. 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Второ Коринтияни 9 глава 10 стих. It says, now may he who supplies seed to the sower and bread for food. Се казва следното: а този, който дава семе на сияча и хляб за храна, supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness. Ще даде и ще умножи вашето семе за сеене и ще прави да изобилват плодовете на вашата правда. You will notice here that God tells us that he gives us seed to sow and bread to eat. Ще забележим тук, че Бог е, който ни дава семе за сеене и хляб за ядене. Everything God gives you has a seed portion and a bread portion. Всичко, което Бог ви дава, има в себе си една част, която е за сеене и една част, която е като хляб за ядене. Your time, your gifts and talents and your finances. Вашето време, вашите дарби и таланти, вашите финанси. Everything God gives you has a seed portion and a bread portion. Всичко, което Бог ви дава, винаги има част, която е за сеене и част, която е за хранене. The bread portion is for you to eat. Тази част, която е хляб, тя е за ваш, за това вие да се нахраните. Бог ни дава време за себе си, за това, което искаме да правим. Бог ни дава таланти и дарби, за да може ние да имаме работа и да може да си изкарваме прехраната. И Бог ни дава финанси, за да може и ние да имаме един нормален живот, да се храним и да сме добре. That's the bread portion. Това е частта от хляба. But every part of this has a seed portion. Но всяка част от това, което Бог ни дава, има и семе. And the seed portion is to be given away or sown. И това семе трябва да бъде дадено, то трябва да бъде засято. So some of your time should be given to the purposes of God. Така че част от вашето време трябва да бъде дадено за Божите цели. Some of your gifts and talents and skills should be given to the kingdom of God. Част от вашите дарби, вашите възможности трябва да бъдат посяти в Божието царство. И част от вашите финанси трябва да бъде дадена, за да покажете щедрост към Божиите дела. Защото Той ни дава семе за сеене и хляб за ядене. And a sad thing for people that I see is they keep their bread and then eat their seed. И много тъжно нещо за някои хора, което съм виждал, е, че те скатават частта си за хляб и изяждат семето си. But any farmer knows that if he eats his seed, he'll have no crops tomorrow. Но всеки добър фермер знае, че ако изяде семето си, няма да има жътва следващия ден. Seed is not to be eaten, it's to be sown, so you get a return on it. Защото семето не бива да се изяжда, то трябва да бъде посято, за да можеш да имаш възвръщаемост от него. So don't eat your seed.
Така че не яжте семето си. Sow your seed. Сейте семето си. So you have due seasons coming back your way. Така че да имаш жътва в подходящия сезон, която да се възвърне на теб. A generous person sees their responsibility to invest into now and the future and the next generation. Един щедър човек вижда отговорността си да сее в сегашното, в бъдещето и в следващото поколение. When I arrived in my church City Point 13 years ago, когато аз дойдох в моята църква City Point преди 13 години, Brisbane's a very hot city, hot and humid. Brisbane е един много горещ град, горещ и влажен е климата там. It has never snowed in Brisbane. Никога не е валяло сняг в Brisbane. No, the only snow we'd ever seen is in the ice box. Единственият сняг, който сме виждали някога, е в фризера. And, but the building had no air conditioning. Обаче сградата, в която бяхме, нямаше климатик. It was so hot. И беше толкова горещо. We would give out bulletins for people to read about what's coming up. И ние трябваше да даваме на хората бюлетини да четат какво следва. But people never read them, they used them as fans. Но хората никога не ги четяха, просто ги използваха да си правят вятър. It was so hot. Беше толкова горещо. They never brought their friends. И те никога не водеха приятелите Because си. They wanted their friends to still like them. Защото искаха приятелите им все още да ги харесват. It was too hot. Беше прекалено горещо. So I said, we need to air condition the building. И така аз казах на хората, трябва да купиме климатик, да климатизираме сградата. Take up an offering and air conditioning the building so new people can come to the house of God. Трябва да съберем дарение, за да купиме климатик за сградата и да може нови хора да идват при Бог. И един човек дойде при мене след службата и каза: Пастор Марк, разбирам много добре защо правиш това. What you're saying is this air conditioning is not for us because we're already here. It's for people that need to find Jesus. Разбирам, че ти казваш, че този климатик няма да е за нас. Ние вече сме тук, но той ще бъде за хората, които трябва да дойдат при Исус. I said that's right. It's not for us. We're already here, but they won't bring their friends because it's too hot. We need to air condition the building. И аз му казах: "Да, наистина е така. Не е за нас. Ние сме вече тук, но това е за новите хора, защото никой не води приятелици в тази гореща сграда." It's a very big building. Тя е огромна сграда. The air conditioning was to cost $700,000. И климатикът на тази сграда трябваше да струва 700 хиляди долара. И той ми каза: защото ти правиш това за другите хора, аз сега ще ти напиша един чек за 700 хиляди долара, за да купиш климатик. Who knows? He could have had a nice holiday for that money. Всеки знае, че можеше да си направи невероятно пътешествие с тези пари. He could have bought a nice house for that money. Можеше да си купи прекрасна къща с тези пари. But generous people see the future. Но щедрите хора виждат бъдещето. And he saw by investing that a new generation would find Jesus. И той видя чрез своята инвестиция как едно ново поколение намери Исус. And now in that time 13 years ago from a church of 2000 now it's a church of 7000. И сега през този период от време 13 години от църква от 2000 човека стана църква от 7000. He is no poorer. Искам да ви кажа, че той не е обеднял от това. He is a blessed man. Напротив, благословен човек е. He said, Mark, I'll give you this money on one condition. Каза ми: Марк, ще ти дам тези пари само при едно условие. And I went, oh, no. И аз казах: о, не. He said, but you must never tell anybody who gave it to you. Ти никога не трябва да казваш на никой, кой ти ги е дал. Today, generosity is so powerful. Защото щедростта е толкова силна. Our ceilings of the past should be the next generation's floor. Forget it. We need what to do, what it takes to strengthen the, this generation for the purposes of God. There is a new generation we need to reach. Трябва да направим всичко възможно, за да направим това поколение по-силно за Божиите планове, понеже има едно ново поколение, което трябва да достигнем. The changes that we're making here in this church and with City Point is to reach a new generation for Jesus. И промените, които правим тук с тази църква и в City Point, е за да можем да достигнем новото поколение за Христос. I know as an older Christian now that I don't want all the hard work I've done to die out with me. И аз знам като един възрастен вече християнин, че не съм направил всичката тази
трудна работа, която съм вършил, за да може тя да умре с мен. And I know you're the same. You've invested your time and energy. You've built this great church. You've been Christians for a long time. И аз знам, че и вие мислите по същия начин, инвестирали сте времето и енергията си, за да може да построите тая прекрасна църква и да инвестирате в бъдещето. And for all that hard work, I know that you want to see a bigger reach out to this next generation for Jesus. И съм сигурен, че това, което искате да видите като резултат на всички ваши на всичкото ваше старание е да видите едно достигане на тази нация за Исус. It's part of our responsibility as the older Christians, the one who've been around the long time, to embrace the new people, to build and take the kingdom of God into its future. И това е част от нашата отговорност като възрастни християни, понеже сме били вече тук известно време, е ние да прегърнем новите хора, които търсят Исус и да помогнем за достигането на новото поколение. Hebrews chapter 12 verse 1 says this. Евреи 12 глава 1 стих се казва следното нещо. Therefore we also, since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight, every sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Следователно, като сме обиколени с такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме на греха, който лесно ни сплита, и с търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще. All the saints that have gone before us from the beginning of time. Всички светци и святи хора, които са били преди нас от началото на времето, are in heaven watching our race right now. Сега са в небето и наблюдават нашето състезание точно We сега. We are surrounded by a great cloud of witnesses. Ние сме обградени от един голям облак свидетели. And they're cheering us on. И те ни насърчават. Saying this is your turn to run the race with Jesus. Казват ни, сега е твой ред ти да се в това състезание за Исус. And as we get older in our age, и когато ние остаряваме, we've got to reach down to the next generation and include them into this great race. Трябва да протегнем ръката си към следващото поколение и да ги въведем в това невероятно състезание. Because generous people see it's not about me, it's about other people. Защото щедрите хора осъзнават, че не става дума за тях, а за другите. Generous people see opportunities and possibility. Щедрите хора виждат възможностите. They see others and they see beyond themselves. Те виждат другите и виждат отвъд себе си. It's so funny, my whole life I've liked really loud music. Забавно е, че през целия си живот съм обичал много силна музика. But as I'm getting older, но като ставам по-стар, my ears don't work that well. Ушите ми вече не работят толкова добре. And I put up with the loud music. И въпреки това обаче трябва да се съобразявам с силната музика. Because it's not about me. Защото не става дума за мен. It's about reaching other people for Jesus. Става дума за това да достигнем другите хора за Исус. Sometimes it won't be the way you like it. Понякога няма нещата да стават по начина, по който ви харесват. But it's not about us. Но не става дума за нас. Generosity always sees somebody else. Щедростта винаги вижда някой друг. Generosity equals great influence. Щедростта е равна на невероятно влияние. No one else on the planet will take responsibility for the gospel except the church. Никой друг на цялата земя няма да поеме отговорността да разпространява благовестието освен църквата. There's a terrible typhoon in the Philippines right now. В момента в Филипините има един ужасен тайфун. And people all over the world will be generous to help those people, and so will the church. И хора по целия свят ще бъдат щедри да помогнат на тази нация. But none of those people will finance the kingdom of God. Но никой от тези хора няма да финансира Божието дело. That's our job, the church's job. That's our responsibility. Това е наша отговорност. Това е работа на църквата. Plan to be God-like today. Планирайте да бъдете като Бог днес. Be generous. Бъдете щедри. Live a generous life. Живейте един щедър живот. You'll be the happiest person on earth. И ще бъдете най-щастливия човек на земята. God upholds us by his generous spirit, the Psalms say. Защото Библията ни казва, че Бог ни издига чрез неговия щедър дух. And we uphold others by our generous spirit. И ние издигаме другите чрез нашия щедър дух. Bulgaria must be saved. България трябва да бъде спасена. In Jesus' name. В името на Исус. Would you give the Lord a praise offering today? Нека да дадем на Бог слава тая сутрин. Thank you, Pastor. Благодаря ви. Слава на Бога. Слава на Бога. Когато планирахме тази конференция, за мен беше много важно да реша какъв да бъде нейния формат. Знам от пастор Марк, че той не се интересува от
бройката, той се интересува от сърцата и знам още от миналия път, че той беше тук само за нашата църква, само за една малка група от хора, които дойдоха на семинара. Колко това са били миналия път на семинара и помнят за какъв пробив имаше в посланието за всички нас и всички бяха променени. Но аз вярвах, че трябва да бъдем щедри и да направим нещо повече. И тази конференция е израз на нашата щедрост като църква. Имаме много предизвикателства, обаче ние искахме и решихме да бъдем щедри. И има една мисъл от Уинстън Чърчил, който аз много уважавам. Тогава, когато Втората световна война е била в разгара си, Англия била много-много слаба страна, той застава пред народа си и казва: никога не се предавай. Никога, никога, никога. Никога, нито за големи, нито за малки неща, нито за значими, нито за незначителни, никога не се предавай, освен заради убежденията си на чест и здрав разум. Никога не отстъпвай пред силата, никога не отстъпвай пред очевидната, превъзхождаща сила на твоя противник. Може би твой противник днес е бедността. Или усещането в България на провал. Ние няма да се предадем пред този противник. Ние няма да се предадем пред този противник. И ако ти искаш да посееш в делото Божие, ако ти искаш да счупиш този страх, който дявол иска ти даде, бъди щедър днес. Бъди щедър. Не дай гледа колко другите са щедри. Всеки има своят изпит, всеки има своята голгота, всеки има онова, което има да извърви. Тази сутрин не се предавай пред очевидната смазваща сила на противника, който ти казва: няма какво да дадеш. Виж примера на вдовицата, която даде всичко, защото искаш да бъдеш щедра за Божия храм. И тези финанси ще отидат за Божието дело, за Божия храм, за делото Божие, за благовестието, за това, което ние правим, за да може царството да се разширява. Колко от вас могат да кажат със сила, хванали здраво това, което ще посее щедро своето семе, да кажат: аз няма да се предам. Аз няма да се предам. Аз няма да се предам. Дявол ще дойде да ти отнеме, но Бог ще дойде да ти даде възможност да посееш. Нека по времето на тази музика или песен да дадем своето дарение. Може на излизане в кафевите кутии също да направите. Бъдете благословени в името на Господа. Всеки, който посее щедро, всеки, който обаче сее щедро с плач, той непременно с радост ще пожене, носейки снопите си. Нека тази сутрин всеки от нас да посее мъдро, щедро, така че да се откъсне от сърцето му с плач, с сълзи. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. И като дарението минава, всъщност нека да изчакаме. Слава на Бога. Всъщност, докато минава дарението, аз ще ви насърча с един пасаж от Божието Слово, докато и музиката върви. Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправи пътеките ти. Не мисли себе си за мъдър. Бой се от Господа и се отклонявай от злото. Това ще бъде здраве за тялото ти и влага за костите ти. Почитай Господа от имота си, от първаците на всичките си доходи.
Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие и линовите ти ще преливат с ново вино. Слава да бъде на Бога! Не е ли чудесно това? Линовите ти ще преливат с ново вино. Кате, помогни на момчетата, пуснете отзад още едно, още две. Слава да бъде на Бога! Благодаря ви за жертвата. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря ви, че сме били заедно през годините. Но това, което предстои, ще бъде повече от Святия Дух в нашите събрания. Смешно ми е да си спомняме с Тонито преди 14 години, когато дойдохме тук. И всички, никой не вярваше в тази църква. Никой не вярваше. И Господ се надсмя, каза, те ще ги изгонят от залата, те ми вземат старата сграда. Никой не вярваше. Но след 14 години всеки каза, о, да, те имат невероятно благословение в материалното. И сега някой поставя на съмнение духовното. И аз съм толкова щастлив, че някой поставя на съмнение духовното в една 90-годишна църква, която Бог не е взел светилника си. Защото следващите 14 години Бог ще се прослави. И най-хубавото ми е, че съм на 44. Защото следващите 14 години, статистически погледнато, са най-силните години на един мъж. И аз и Тони сме много щастливи и сме готови да дадем следващите 14 години да служим на Бога за делото в България. Когато се тръгвах от Шумен, си казах, ей, дадах най-хубавите години от живота си на църквата в Шумен. Когато днес се връщам за Пловдив, казвам, ей, дадах най-хубавите години от живота си в Пловдив. И сме толкова щастливи, че сме готови да дадем и следващите години със щедрост. Слава да бъде на Бога. Слава да бъде на Бога. Сега искам да почетем един малък подарък, пастор Марк Джош, ако обичате да се изправите. Това е един малък подарък. Благодарим ви за времето с нас. България се слави с розата, с парфюма. Така че това е розово масло. Това е розово масло. И разбира се, щастлива жена, щастлива къща. Благодарим ви. Благодарим. И Тонито иска да... Искам да аплодираме Тонито още веднъж днеска. Тони, кажи нещо на хората, да благослови ги. Искам да ви кажа, че е много хубаво да се върнеш вкъщи. И не просто да се върнеш, а да бъдеш посрещнат с не любов, а с много-много любов. И наистина искам да ви благодаря с цялото си сърце за голямата щедрост, която показахте към мен тези два дни. Наистина съм много благодарна, защото Бог знае с какво сърце дойдох и Той знае с какво ще си тръгна. И това, което искам да ви кажа, когато днес си тръгнете от тук, след тази конференция, недейте оставя това, което получихте тук, в тази зала. Не оставяйте еуфорията, не оставяйте промяната в сърцата си или това, което ви е докоснало тук. Вземете го със себе си, но не го оставяйте за себе си. Дайте го на човека до вас. Запалете и него, бъдете щедри, както каза Марк, към хората до вас. И ги доведете при Бог, за да получат това, което вече ние имаме. Амин. Амин. Това е жена ми.
Един приятел ми каза, когато дойде стрес, нормално е сърцето да се свие. Аз искам да видя колко ще е широко сърцето ти, като се отпуснеш. И това е и със сърцето на една църква. Нека църква Светлина на света, City Point, България, да има широко сърце. Живеем в сложно време. Хората са озлобени, притеснени, обеднели, понякога дори озверели. Но ние имаме щедрост, дадена от Бога. Затова нека показваме тази щедрост. И аз знам, че тук има нови хора. Искам да ви кажа нещо. Ако сте усетили духът на Бога в това събрание, може би не разбирате, че е духа на Бога, но сте усетили радост, привличане, една различна любов от тази, за която се говори в света и по списанията. Ако сте усетили, че нашите ценности са по-възвишени от това, което сте видели досега, това е защото ние вярваме в Бог. Всеки един от нас в един период от своя живот е дал онова, което е на Исус и е казал: Исусе, моля те, промени ме. И Исус ни променя. Понякога бързо и веднага, понякога бавно и мъчително, но ние сме му позволили да ни променя. Всъщност това ние наричаме християнство. Не е онова християнство, което стои безучастно на църковния свод, нарисувано красиво от прекрасни художници, а християнството, което ми дава отговор днес на моя въпрос. Един жив Бог, който ми дава надежда за моята ситуация. Затова, нека да се изправим. И ако има тук нови хора, които никога не са предавали живота си на Исуса, и искат да кажат: Исусе, ако си жив, дай ми тази радост и на мен, дай ми тази промяна и на мен, дай ми това усъвършенстване и на мен, нека да се молят заедно с мен в тази молитва. А за да им помогнем всички останали, които вече са имали тази молитва, да я повтарят заедно с всички нас, за да може да помогнем на тези, които са нови. Но не спирайте само с тази молитва. Елате в сряда вечерта на богослужение, нека да се видим и другата неделя и бъдете благословени в това пътуване до стандарта на Исус. Повтаряйте след мен, ако искате това да бъде и вашия живот. Отче Небесен, тази сутрин искам Твоята радост, искам Твоята сила, искам Твоята вяра. Признавам грехът си. Моля те, помогни ми в началото на тази промяна. Дай ми сила да приемам Твоето Слово. Дай ми сила да кажа не на греха. И ми дай мъдрост да се моля. Амин. Пожелавам ви една успешна седмица. Нека да изпратим нашите гости от България, Австралия и навсякъде, където са, с аплодисменти. Пастор Марк, пастор Джордж, благодаря ви, че бяхте наши приятели. Обичаме ви и се радваме, че сме заедно в това пътуване. Хвалението... Но няма... Добре, няма нищо. Бог да ви благославя. Мир вам. Нека да пустим една музика и да бъдем благословени. Благодаря на всички, които служиха в тази конференция. Благодаря ви. Имаше най-великото предизвикателство, аз искам да го кажа. Тук благодарим на гостите роми, които дойдоха тук, за да бъда част от тази конференция. Но аз благодаря на българите, които щупиха тези... Вчера беше нещо невероятно да видя. Българите наредени подготвят кебапчетата, обяда. Аз се направих снимка за спомен. Това е промяната на Христовото сърце. Вие знаете, българи и роми, за какво ви говоря. И нека да се научим да бъдем християни. Разбира се, че
ромите ще имат своите църкви, в които ще пеят на ромски език, ще слушат ромска проповед. Това няма нищо лошо. Разбира се, че българите ще имат своята българска църква, ще си пеят своите български песни, ще имат своята българска култура. Но в такива събития, когато сме заедно, се проявява сърцето на щедрост. Благодаря на всички хора от Църква Светлина на света за щедростта през тези три дена. Благодаря им от сърце. Сега искам да направя нещо. Нека всеки, който се чувства ром и е бил благословен през тези три дни, да направи шум за тези, които са българи и са му послужили в Църква Светлина на света, както ромите знаят да правят шум. Не са останали много роми, ако бяха вчера, щеш да бъде със съборят стените. Обичам ви, Бог да ви благославя. Благодаря на всички, чрез които стана възможно тази конференция. Благодаря на хвалението на пастор Данчо, на всички, които на озвучаването. Благодаря ви, Бог да ви благославя. Обичам ви до другата неделя. В сряда вечер 6:30, нашето богослужение. Петък вечерта 6 часа, молитвата. Бог с вас!